Yes, sir, I was just trying to wait to get you free, but tell it in, sir. Que quanto Deus quer vir, me proteja em nosso como o menino dos seus vestidos, seu povo tem que me se pôr da nevesa do tato, da nevesa que seja do povo, e ele está em pôr mal, da tais de mim, da что tu знаем, e pôr que se escute e da tais de mim. Господи, помилвай, моля ти да ще чат и пази с нас, гради около нас, пази в нас. И идваме тук с различни проблеми, болки. И ние те молим да помилваш тези, които ще предложим, да се молим за тях. Молим ти, ти си Бог отблизо и Бог отдалече, твоята ръка не се е съкратила, Господи на силите. И тия, които са тук, и тия, които са по-домовете, по-болниците, и там, където са докусни ги, помилвай ги, цели ги, смири се за брат Мирослав, и цели го, предай му вера, укрепи верата му, и цели кръка му. Мир, молим ти за моята сестра, и цели кръка, и да може да се стъпва да ходи. Господи, помилвай аз, и не да видя, смири се и за всички други. Наши брати и сестри, които са в тежко състояние. Мили се за Мариано, Велико Търново, дигни го от леглото, Господи, да се затвори тази мъжъл и малка разлика. Да спре този процес и той да се изправи на родете си. Молим се, Господи, за тия, които са по болничите легла, от домовете болни, дократи ги Душе Святи, изпълни ги, благослови ги, и укрепи вярата им, моля те, Господи, действай със силата си между Твоя народ. Ето днеска Твоя брат от Англия казва, едно е нещо да слушаш за Бога, а друго е да вкусиш от силата Му и от присъствието Му. Затова нека си, които слушат за Бога, да вкусват от Божията сила, да вкусват от Божията сила, от Божието присъствие. Слава да бъде нивито ти, Господи, молим ти и за този германец Майкъл, докарай го до спасително покане, както развърза Христов, както развърза Минчо и Милчо и другите, вързани от тия бесове, развържи го и Майкъл, Господи, слава да бъде нивито ти. Молим ти, Душе Свята, и ти да ръководиш това събрание, в Твоите ръцете оставяме. Амин. Мирослав, един мъж с бяла престилка и бяла шапка. Или е санитар, или е лекар, едно от двете. Бяла шапка. Бяла шапчета, те санитарите на времето. С бели шапчети. Не, не, тя ти е такава специфична, не е така малка, а хваща главата по тялото. Санитар или лекар, някой хирург. И да няма черни мисли, да има положително мислене. 563. Запей и тръгни, алилуя, амин. Амин. Щом пътят пред тебе се вие първан, запей нагоре тръгни. Исус само стави най-светло света и гадро след мене върви. Запей, тръгни, алилуя, амин. Запей, алилуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върви.
čestjak beše Božio si. Zapetaj mi za Англия. Ние се молиме за него, той от нашите събрание чул, повярвал е, нали, и не е тайна, той е бил атакуван от хомосексуални бесове и казва в Англия в момента, където, нали, в бизнеса нещо много пари получава, огромни суми, парите за него не са проблем, но от вас, от вашите събрания, поздрави събранието. Нали, слушал съм много проповеди, много, но от вас разбрах за тия тъмни сили, които атакуват човеци. Сега е добре, Бог го е изцелил напълно, възстановен е. Да се, иска да се молим за него, да си намери другарка, да се ожени, да се даде семейство. Но втория проблем е, че неговата майчица е много голема привърженица на Ванга и не може да се разберат. И тая привързаност към Ванга и докарва много проблеми. И тя не може да разбере, че това са бесове, бесовски сили. За съжаление, много хора не го разбират това. Да се молиме, майка й, а иначе много страда, целият гръбнак е ушипен. Да се молиме за изцелението и но тя трябва да повярва, да приеме Исус за, нали, за универсален лекар. Когато имам, казва, проблем, нападение и нещо, проблем, взимам мирния договор, почвам да чета. Заповядайте. Почвам да чета и нещата се оправят. Сега има още един проблем. Бизнеса му, много му върви бизнеса, има много пари, явно ще получи много средства, иска да инвестира, да се молиме. Ако има някакво откровение, не. Той не е добре. Не е пред. Ни дали не. Здравей. Ще се молим за теб. Не бой. Да се молим, но не да му даваме съвет. Нали, това се отнася за Панчо, за Христо, почвате да давате съвет. Ако некой има откровение за него, защото е наследник на огромни богатства и той казва, аз ще задела средства за напечатване на Библии, на мирни договори, да се разпространява в интернет мирния договор, го има вика на руски, на френски, на немски, но на английски го нема, макар че го превеждаха и го не знам какво правиха. Близнаците тия Васко, но го няма вика на английски. Но искам да инвестирам за Божието дело нещо по крупна сила. Крупна, нали, крупни средства. Не искам съвети, защото ще станат Панчо и Христо и ще почват. Затова мисля с това. Нема какво мислиш. Ако имаш някакво откровение, аз също мисля. Нали, да му предложа, може да направи някакво сиропиталище за сираци, това ще бъде. Или за такива клошари, или за някакви други да направи нещо. Старчески дом. Старчески дом. Старчески дом, или нещо от този род, може да направи. Това е наш, може да му дадем съвет. Но той пита, ако има откровение от Бога. И затова казва, Христо, брат Христо и брат Панчо, не ги питам какво е техното мнение, а ако имат откровение. Не, аз мисля.
Аз предполагам, това не, това не е откровение. Това може да си мислиш, това мисъл може да идва от Бога, но може да идва от дяволка. Дойде и мисъл на апостолите. Каква беше мисъл? Кой е по-голям от тях? Е това от Бога ли? Така мисли може да ни минат най-различни. Така че се молиме за този човек. За вен, майката и виждам скорпион за майката. За майката вижда Панчо Скорпион. Е Ванга, каква дух има във Ванга? Какъв е този дух? Тя е гущерова. Не бива изобщо да се съмнява никой за Ванга, защото християни се препират с мена. Ама тя, айде да не говорим, че и някои свещеници искат да я правят, да я канонизират на времето. То не има да стане, защото Господ няма да допусне една врачка да я канонизират за светите. Добре, ще се молим за този човек, но сега ще се молим за Нидалин. Брат Нидалин е между нас. Добре дошъл. Бог да те благослови. Амин. И да те изцели съвършено. Да те освободи от всяка заблуда и всяка лъжа на дявола. Ела тук напред, брат Нидалин, да се молим за тебе. А правили ли сте отричане от мирния дом? Абе, пак да го направим. Нека да го направим пак. Правим. Айде, брат, повтаряй след мене. Брат. Господи Исусе Христе, всички! Господи Исусе Христе! Идвам при теб с вяра. Идвам при теб с вяра. Че ти си Божия син. Че ти си Божия син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Съзнателно и несъзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали срещу мен, които са съгрешавали срещу мен. И моля те и ти да им простиш, Господи. И моля те и ти да им простиш, Господи. Аз обичам и почитам моите родители. Аз обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има кръвнина. Ако върху мен има кръвнина. Поради грехове на мои роднини. Поради грехове на мои роднини. Покрия своята кръв. Покрия своята кръв. И освободи ме от нея. И освободи ме от нея. Ако има клетви, заклинания, проклятия, магиосничества, унищожи ги, Господи. Ако има клетви, заклинания, магиосничества, проклятия, освободи ме от тях. Освободи ме от тях. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. И от всичките им бесове. И от всичките им бесове. И от всичките им служители. И от всичките им служители. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И през вечността. И през вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе. Да бъда с теб, Господи Исусе. Повтори го сега. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с твоите свети. И с твоите свети. И с твоите ангели. И с твоите ангели. И за това те приемам. И за това те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И
за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми. И цели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. И освободи духа ми. И освободи духа ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. В името на Отца. В името на Отца. И Сина. И Сина. И Светия Дух. И Светия Дух. Амин. Амин. Сега да се помолиме за брат ми, за ним. Ние ще се молиме. Ти ще кажеш амин, ако ти се глад. Добре. Господи, ние вярваме, че в небето името Неделим вече се записа. Амин. Като душа, като човек, като душа, който е сключил мирен договор с Небесното Царство. Алилуя. И сега небесните сили, ангели, архангели, херовими, серафими, да бъдат вече на брат Неделин. И да разпръснат демоничните сили, които го измъчват и го притесняват. Духове, болестни, зли, нечисти, дух на шизофрения, на лудост, на всякакви вношения, на представи и лъжливи вношения и самовношения, в името на нашия Небесен Отец, в името на нашия Господ Исус Христос, в името на Святия Божий Дух напуснете тялото, сърцето, ума, мислите, чувствата, духа, душата на нашия брат Неделин. Бъдни честиви, отивайте там, където Бог е определил място за вас. Господи, развържи го и освободи го напълно от всеки болестен, зъл и нечист дух, от всеки нечист бяс. В името на Исус да побегнат бесовете. Заменя ми ги с дух на сила, любов и себевладение. Молиме те, Душе Святи, изпълни го с дух на себевладение и себеконтрол. Моля те, Господи, и цари ума му, и цари паметта му. И цари мислите му. Моля те и цари представите му. Алилуя! Силата на Святия Дух да бъде върху Неделин и да го пази и да му помага през всичките дни на живота му. Господи, пази го, ръководи го и помагай му. Амин! Че намира се в едно кану и гребе с гребло. С кану. Добре. Трябва да бъдеш на църква, домашна църква. Добре. Дома. Второто, което е, излетяха дронове покрай него, когато бъдеше дронове. Некой каза друга песен, мисля, че беше пан. 5-6-4. Аз съм доволен, че тук няма грижа, не се надява на злато пари. Там на небето за мен се придобля дома кристали и златни стени. Yeah.
съм се усъмнявал на тия думи и казвам, Господи, как вечно ще пеем, как вечно ще се радвам. И тогава се събуждам и вътре в духа ми някоя песен вътре се пее. Нещо правя, мия се, но духа си пее. Ходя, слагам си, закусвам, вътре духа си пее. Значи духа не се изморява. И така ще можем вечно да пеем. Така че тук няма грешка. Значи вечно ще се пее. Вечно ще славим Бога и вечно ще хвалим Бога. Кажете още на песен. 46. Коя? 46. Най-велик е Господ, само Той е мой Бог. Няма ниде света, име как Исуса. Той своите чаги.
сега при кръста ти намери покой, дарувай ти дава любов и мир разкой, грешните береги и смело на самия всичко.
Него ден вечерта им казва, да минем на отсрещната страна. И като разпуснаха народа, учениците го взеха със себе си, както беше в кораба, имаше и други млади с него. И подигна се голяма буря, а вълните прехвърляха в кораба, тъй че той вече се пълнеше с вода. А Исус беше заспал при кърмилото на възглавницата. Будят му и му казват: Учителю, нима не те е грижа, че загиваме? И като се събуди, запрети на вятъра и каза на морето: Млъкни, престани! И вятърът стихна и настана голяма тишина. И им рече: Що сте тъй страхливи? Как нямате вяра? И обзе ги голям страх и казваха помежду си: Кой ли е този, тъй вятъра и морето му се покорява? Амин. Така, така е със Словото Божие. То прилича на семе, което се хвърля в земята, сее се. Какво става, как пониква, човекът чуе семето, приеме го. Минава време, но Божия Дух работи в човека и той започва да това Божие царство, небесно царство, да пониква в душата му, да мисли за това царство, да говори за това царство, да се моли за това царство, докато дойде времето да бъде какво? Ужинато. Да бъдем ужинати и да се окажем в това небесно царство. Но минаваме през различни изпитания. Може да ни благовества един човек, може втори, трети, четвърти, но при всичкото това време Святия Дух е, който ни води до подножието на кръста. Води ни, за да намерим и да спечелим това небесно царство, за което пееме, че там няма да има скърби, няма да има сълзи, както е тук, няма да има болки, защото тук няма нужда от хирурзи, няма нужда от медицински сестри. Той има нужда само от мир. Когато почина моя колега Иван Тетински, аз го сънувах, че го срещам някъде, майче тук някъде към точна гара, ние ходехме на гара Север и е там има на 79 автобус и често се срещахме там и там така, че ги пътувахме и го сънувах тук и казвам: Иван, ай, здравей! А той казва: Не мога да здравея. Защо? Защото нямам тяло. Здравето е за тялото. Здравето е за тялото. Болниците са 90% за тялото. Но за съжаление има и болести, които са болести на духа, на душата. И те са по-опасни, защото може да завлечат душата на човека, където той не иска да отиде. Една книга ми даде брат Юлиан, действителен случай на една католичка, която е била порядъчна жена, вярваща жена, но я удара гърмотевица, удрая мълния, изгаря и краката, изгаря и бюста, защото тя на това много се е хвалена, че имала хубави краха и хубави бюст. И така сама си, нали, изповядва, че много е държала, била е красива, има и на снимка там в книгата.
и попала в страшен мрак. И започнал да крещи и да вика, аз съм вярваща, аз вярвам, защо ме изведете го тук, какво правя тук? И чува един много нежен глас. Наистина ли вярваш? Вярвам. Знаеш ли десетте Божи заповеди? Знам ги. Кажи ми. Вярвай в един Бог. Възлюби Господа Бога на силите с цялата си душа, с всичкия си разум, с всичките си сили и ближния както себе си. Значи знаеш, вярваш ли го? Вярвам. А изпълни ли го? Ами не знам. Обичаш ли ближния както себе? Сестра ти обичаш ли я? А те са сестра си, не са си обичали. Нещо е имало проблем. И по-натам, разбира се, книгата, тя разказва всичко това, което го е изживяла. Нали, била е дълго време на командно дишане. Нали, ако изключат командното дишане, тя си отива. И лекарите са казали, няма никакъв шанс. Значи тя и мъжа и са били ударени от гърлотевицата, мъжа и умира на място. Тя имала някакъв шанс, но сестра й, която също е вярвана и която не са се обичали, не е позволила, тя била лекарка, не е позволила, века, не, моята сестра ще се върне. И тогава лекарите се обявили за психично болна. Поради голямата мъка към сестрата, тя се е повъркала и искат на сила да изключат апаратурата, но тя казала, не, няма да изключат, да се ставаше да се съживи. И наистина тя съживява, обикаля целия свят и разказва, че тя е била вярваща. И е викала там, в тъмницата, аз съм вярваща, аз съм християнка, какво тук няма вас, няма, но после си говори за себе си, колко е била вярваща. Ходих на църква, но за да отида там като на развлечение, като на както хората ходят на концерт, ходят на така, да отида на църква. Но, моят идол беше моето тяло. Моите крака, моят бут, моите очи, моята коса. Моето идол беше моето тяло. И сега Господ го направи, удари го с тая мълния и го изгори и го направи на нищо. За да може да разбера, да унищожи идола. Затова, брати и сестри, огледайте се около себе си и вижте дали нямаме някакъв идол. Дали е парите, дали е славата, дали е кариерата, а тя говори за кариерата, а този дух я питат, молиш ли се на Бога? Да, а за какво се молиш? И тя почва. Ами да имам добри бележки като ученичка, после да завърша висше образование, да получа така, нали, авторитет в обществото, да стана добра заболекарка, заболекарка по професия. И все, а нещо за друго помолили се, но не си спомням. За какво се молиме, брати и сестри? Господи, цари ми крака, цари ми главата, дай ми добра професия, дай ми еди какво си, бизнеса да върви, това да върви, това да върви. И сега аз тук искам да ви разкажа един сън. Сънувах, че отивам в един салон, мисля, че това е църква, и влизам при една много тесна вратичка и този салон е пълен с народ. Пълен с народ. До вратата е брат Димич. И там някои брати и сестри. Но аз си мисля в сена, трябва да отида да си плата там в толка марти. И излизам от вратичката, но като излезнах на улицата, се сетих, че си оставих
документите и парите в, там, в салона и се връщам обратно, представя тест на вратичка и какво да видя, този огромен салон е празен. И аз, там има един младеж, слабичък младеж, и аз го питам, абе къде се изпариха хората? Откъде минаха? Вратата е тука, ето аз съм на вратата. Къде се изпариха? И той ми казва, освен тази тесна врата, имаше в салона една голяма, широка врата. И хората отидаха през широката врата. Знаете какво казва Господ за широката врата? Тя води към този свят. Тя води към този свят, за съжаление. Много хора ще отидат в света. Те ще си водят на църква като тази жена. Нали? И тя крести, аз съм вярваща, защо те ме постави тук, аз не съм за тук. Но живота е бил формален, формално християнство. Формално. Четеме ли Божието Слово? Имаме и този навик. Нали? В събота ви попитах, колко от вас знаете, първият псалон е най-лесен и най-малък. И трима станаха и казаха, че го знаят. Но когато ги попитат, кажете го, оказа се, че не го знаят. Не го знаят. Нали? Това основно нещо, което е записано в първият псалон. Не ходете по съветите на нечестивите. Не стойте, не се застоявайте в пътя на грешници. Не стойте между грешници. Не сядайте в събранието на... В едната Библия казва развратителя, в другата присмивателя. Не сядайте на тия събрания. Защото, нали, блажен е онзи човек, който не прави това. Защото ще бъде като дърво посадено в край потоци води, което ще дава плода си на време и във всичко, каквото върши, ще благословява. Ето го условите за успешния живот. А не, Господи, дай ми да сега отивам на изпит, много не съм научен, но да ми се падне такъв, нали, предмет, че да изкарам отличен. Неговата съпруга, учителка, и казва, едва ти се карат родителите, моя син, моята дъщеря средно пише 6, той знае. И как ще му пише 6, вика, аз им раздадох листа, на които да напишат, нали, нещо там, някаква задача, нещо за някакво съчинение, и те ми дават празни листа. Е, как да им пише 6? Борят се родителите. Друга една книга чета от католически свещеник и той каза, трагедия, за съжаление, между вярващите, защото тяхната задача е техните синове и дъщери да се прославят, да се прославят в земните неща. И те искат техните деца да знаят. И когато станат на 2-3-4 години, те почват да броят и родителите, и особено майките и бабите почват. Почват да брои, сигурно ще стане търговец. Сигурно ще стане, почват да... той ще стане академик, професор, щом почва да чете толкова малко. Димитър Куличев казваше, моята дъщеря на 2 години знаеше на Исус първия псалом. На 2 години знаеше. Ето, на това трябва да научат майките, и бабите, синовете си, и да се гордеят с това, че станали добродетелни, порадъчни мъже и жени. Каква полза, ако са станали известни политици и са лъжци и лъжат народа, нали, изберете ли, нали, това и това ще имате, и онова и онова ще имате, и за това. И казвам съм ви за тези, които не са ми чули, затова не се и занимават с политика. Долу камарци ми извикаха един полковник и веща му. Повзе полковник, вика,
Яви се ви като, като кандидат, цялото село те уважава тебе, ще ти имаш една... ще ти направим кмет, ще ти имаш една заплата на кмет и една пенсия, ще ти въртиш с джепчето, вики, че обикараш и селото, вики, че командва селото. И аз питам, ей, какво трябва да направя, за да стана кмет тук на селото? Еми, не се ли сещаш? Ами, викам, не се сещам, какво да направя? Сега, за да се кандидат съм, трябва да говоря на този народ. Абе, ти умееш да говориш, вика, бе, обещавай. Викам, и какво да обещавам? А всичко, бе, какво ти дойде на ум, обещавай. Обещаваш, вика, и народа е прост, вика, и все гласуват за това, което обещава. И си спомням по-късно, когато беше кандидат за президент този Първанов и кой беше другия? Анев. А? Имаше един генерал Анев с него. Не, той вика, и хората му викат, не, от СДС-то това беше друг някой, не се сещам кой беше от СДС-то, но една жена му говори под... Абе, обещавайте на това глупав народ, вика, бе, обещавай, бе, как ще обещаваме, аз трябва да лъжа. Абе, лъжи, бе, той иска да го лъжат, вика. И вика ми, добре, ще ми избера за кмет. И после Чичо ми ще дойде и ще каже, бе, Петре, ти какво говори там преди изборите? Какво обещава? И тогава аз какво да отговоря на Чичо? И той вика, как какво, бе? Не си ли сещаш? Викам, не се сещам. Абе, пак обещаваш, бе. Чиче, ще оправиме, бе. Нема пари сега. Като дойдат парите, ще го оправим. Обаче, този път не води до нищо хубаво. Тие обещания Господ утре ще каже, ти какво лъжеше народа? Какво лъжехте народа, депутати? И сега предстоят избори. И ще лъжат, а Библията казва, а ония, които обичат да лъжат и лъжат, ще се намерят в огненото езеро. Обичат да лъжат и лъжат, ще се намерят в огненото езеро. Затова, кандидати за депутати, говорете истината на народа. Истината на народа, иначе идва нещо страшно. И така за Словото Божие. Как става вярата? Не знаем, това е тайна. Както расте житото? Не знаем. Хвърляме житото от земята, зароиме го. Какво става там? Не знаем. Отново подиква, нали, така Господ е направил, нали, гледам една тиква. Как е направена така, тук е загладена, тук е направен, че малко като е намокнеш и тя се отваря. Веднага се отваря и тук е зародища търг. Във влагата и почва и подиква. Заповед от небето. Така е направено всичко, всеко семенце, всеко животинче, всяка мравчица, страшно и чудно от мен сътворени. И тук има малко си съблазнява хората с Синаповото зърно. Защото Синапова, тук в България и за Европа е толкова най-много. Обаче в Близкия изток и в Израел има Синапово дърво. Той има клони, той е дърво като дърво и е синап, но расте като дърво. И затова някой казва, бе, как ти сте небесни на синапа, това синапа ще си чупи, ако кацне там един гълъб. Най-малкото от всички семена земи, но кога се посее по никви и става, по-голямо от всички злако и пуска големи клони, тъй че под сянката му могат да се послонят птиците небесни. И когато мен ме подгониха заради вярата, аз си спомнях, Бога, Святия Дух ми напомняше тая преча за сина Полтозара. Дори беха настроили моите родини и баща ми, от работата, от църквата, от всякъде. Господи, къде да отида? И Святия Дух ми каза, прочети за сина Павлото себе. Къде да отида? В църквата. В църквата, не на Бача Киро, не на Александър Невски, в църквата, при Исус, при християните. Търси начин да се събираме, да се молим.
И така, когато се молиме, Господ ни защитава и става или пази. Бягай в църква. Имаше и проблеми там, под клоните на Синаповото зърно. При Божието царство. И по-надолу евангелиста ни разказва със случая с бурята в езеро. Исус пи, започва да духа вятър, вълните прехвърлят и влизат в кораба. Той вече се пълни с вода, а Исус пи на възглава. Будят го и му казват: «Учителю, дете не е грижа, че загиваме». Такива бури идват и в нашия живот. Какво трябва да направим? Да извикаме: «Учителю, Господи, има буря в живота ми». И той с една дума ще укроти бурята. Ще укроти с една дума бурята и ветровете, ще замлъкнат. Ще замлъкнат. Аз съм го разказвал, този случай работихме там. На един кран качвахме един телфер и като задуха един ураганен вятър, че крана тръгна по леса. И телфера се люска, век не смихи тото. И аз заставах отгоре на крана и извиках: «В името на Исус, спри, млъквай!» Настана тишина. И митка тото: «А, по-станаме!» Спре. Качихме от телфера и ми минава мисъл: «Ти какво си въобразава, че ти ли спре вятър?» И аз си към: «А, не бе, то така си му е дошло време да спре». И като мина тази мисъл пред главата му, то му е дошло време да спре, като пошла да духа отново и ние надолу по стълбите бързаме да се смъкне. Какво става? Веднага идва Лукавия и ти нашепва се: «Абе, ти ли, какво бе, не го вярвай, това не е вярно». «Абе, вярвай го бе, в името на Исус има тая сила да спреш вятъра, да млъкне вятъра, да спре бурята, в името на Исус. Ако го вярваш, не спре, ако се усъмниш, почва отново». И така Исус запрети на вятъра и каза на морето: «Млъкни! Престани!» И вятър отихна и настана голяма тишина. И когато има буря в семейството, не се чудете какво трябва да правите, но понеже ми се обаждат брата, сестри: «Абе, за празни работи, за една празна дума се изкарва», вика, и голяма буря. В дома не има буря, ето го отговор. Един от двамата трябва да каже: «Жено, дай да се помолим, мъжо, дай да се помолим». И като застанем на молитва, ще си дадем сметка пред кого стоим. И тая древна свада за една дума, така ли означава лично, че означава, ще видим, че е празна работа. За празни работи да не се препирате и да не се карате. Сънувах такъв сън, че съм ученик. Това беше, когато започнах от началото да ходя в Евангелска църква. И разбира се, голям интерес, слушах проповеди, записвах си някакви работи, питах пастирите, тогава беше пастир Русинов, разпитвах за това, за това. Помня си, че го питах, казвам: «Абе, не мога», вика, «другите чудеса ги разбирам, защото са духовни, свързани с бесове, с духове, но това чудо с нахранване на един цел град с 5 хляба и 2 риби, не мога да си го обясня. Не мога да си го обясня». И той каза: «Не може да се го обясни, защото мислиш, че Исус е човек». Исус е човек и си мислиш, как може един човек от 5 хляба да направи 5 тона хляб? Но той е Бог. Той, който е направил мравката, пчелата, човека, чрез него всичко е станало. Той за него. Какво представлява един хляб? Въглеводороди.
въглерод, водород, колко искаш, той ги събира, заповяда ангелите, месат, печат и оп, потопиха, защото той е Бог. Но сънувах, че съм ученик. Седа на първия чин, наредили сме се, Исус Христос влиза, застава на катедрата, обаче всички в този клас се рисуваме. Всеки за мал един лист, и Михал, и рисува съседа си. Гледа го, но не го рисува, както е в действителност, а го карикатури. Нали, един му слага по-големи уши или по-големи нос, карикатури, рисува съседа. Това правим. Его, това па, Панчо, за къв се мисли. Па той Иван, па и той Кропа. Това Панчо, па какво си въобразява? И се карикатуриме вътре в себе. Исус стоя, стоя на катедрата и казва: ученици, ученици, защо се занимавате с празни работи? Празни работи. Едни други се рисуват. И ме извика и вика: ела с мен. И влизаме в друга стая. Влизаме в другата стая. Исус стои до катедрата, там обаче са въоръжени с фотоапарати. И един друг стрък, стрък, снимат. Един друг се снима. Той стоя, стоя на катедрата и накрая си тръгна и каза: ученици, ученици, защо се занимавате с празни работи? Сега предполагам, че ако ми даде такъв сън, ще бъде не фотоапарат, а таблета, нали? Всеки си има таблет и гледа таблета. Некой път аз говоря на вона там, на Солонски, гледам, некои си гледат таблета, так, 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 гледат си там нещо по таблета и ме по-интересно. Исус стои до амбона и ги чака и те си гледат какво има там на таблета. Може да си гледат някакви проповеди или нещо друго. Но когато сме в църквата, трябва да знаем, че той е тук посред нас. Да имаме това съзнание. Защото ако не мога обърнем внимание, той си излиза и ние почваме да си говориме и трябва да ви кажа, че това нещо аз го усещам след, като кажем амин, след това ще не слуша. Аз усещам, че Исус го нема, точно тогава пристигат хората и почват. Чакай да ти кажа сега, аз това, аз онова, дай сега, дай да се молим, дай да поможеш това, дай да, да помагаш онова. Затова ще направим такъв ред. След като се молиме за привършване на службата, край на молитви, край на помазания, Исус си отишъл. Ние сме казали амин, Господ си отишъл и тук ние може след това да си говориме, да приказваме, да се препираме. Но той вече го няма. Ще трябва да има такъв ред. Сега, нали, ви казах за този брат от Англия, той е някакъв бизнесмен, много успешен, много богат. Той е повярвал чрез нашите предавания. При изслушали други предавания редовни, ни слуша. И ме помоли, сутринта днес се обади, да се помолим за него за три неща. Първото е, твърди, че по всяка вероятност ще получи много голяма печалба, която иска да инвестира някъде за Божието дело, но по откровение, не по съвет на хората. Нали? Аз говорих в началото. А по откровение, нещо, което да направи, нали, за Бога. Да се молиме Бог да му даде на него откровение, или ако даде откровение на някой от нас, той трябва да каже истината, а не да каже аз мисля. Ти можеш да мислиш каквото си искаш. И аз мисля, нали, ние говорихме в началото тук, че е добре да инвестира в някои старчески дом или в някои дом за сираци. Нали, ще бъде прекрасно дом за сираци да инвестира. Но той казва, че не става дума за да даде пари на църквите. На църквите той само Англия ще раздадеш, ще пръсне по църквите,
ще напечати Библия, ще напечати мирни договори, но за съжаление казва в интернет, го няма на английски, има го на френски, на руски и на немски, но на английски го няма. Аз ми викам, си го намериш начин да си го преведеш ти като знаеш английски. Може да се преведе на английски или нещо друго, но да се молим за него, това е първата, това е живяло в неверие, живяло е в този свят, вика погнусен съм от този свят, от лъжите, от омразата, от завистта. Не можеш да си представиш, вика, как ми завиждат тия колеги или хората, които са в бизнеса там, каква завист, каква омраза, каква злоба срещат. Но това е този свят. Благодаря на Бога, благослови всички брати и сестри от вашето събрание. Пуснах, намерих го, повярвах, обърнах се, от атеист станах християнин. Молете се за моята майка, която нали, продължава да вярва на Ванга, не може да се разбере. Родителите не искат да слушат децата, не да приемат от децата. Какво да направят, да изгорят книгата на Ванга, тя трябва да изгори, тя трябва да е първа. Ако ти изгориш книга, тя си намери друга. Тя си купи друга книга на Ванга. Но той е окултизъм, не е дал страшни поражения, вика тук в Англия, окултизъм е страшно нещо. Човечеството върви към страшна провала. Греха е нещо страшно. Не можете да си представите навсякъде грях, лъжа, изневери, мърсотии, гадости. И благодаря на Бога, че ви намерих и затова благодарим на Панчо, че ги записва, че брат ги пуска по интернет, за да може този наш брат да намери истината и така да се покае. Той е ергенин и затова млад човек. Втората му молба е да се молим да срещне вярващо момиче, да се ожени, да се създаде християнско семейство. Такова семейство, което да бъде истински християнство. Така ние ще се молим за него, ще се молим и за всички тия нужди, които тук са написани. Има и още една нужда. И ако има, казва откровение, но моля ми се да бъде откровение. Да се помолим на милостивия Бог за покаяние и целение на моята сестра по плът Светанка. А, сестра Верка има сестра по плът. Да се помолим и за моята по плът сестра Ана. Моята сестра е паднала и се пукнала ли е тук тазобедрена кост и е около нея, вчера беше паника, ние сте се чухли с нея, там са дошли някакви хора, те ще си помогнали, ще извади внука и сега още един ключ, за да може мали, да влизаме там, защото тя не може да стане. Господ да я благослови, да я помилва, но тя постоянно говориш, аз да си отивам, аз да си отивам. Абе, млъква и с това да си отивам, това не е угодно на Бога. Ти ли ще кажеш на Бога това да си отиваш? Когато му дойде времето, си отидеш. Не го пожелавай и се страхувам да не ви да се моля, примири си ми Господи. Това не е угодно на Бога, запомнете. Нали? Не е угодно. И ако има такива, които така се молят, прибери се го Господи, прибери се Господи и това е чародейство. Това е, така се молят магиоти. И ще се молим за нашия приятел Неделин, който е дошъл между нас. Бог да му даде мир и радост и спокойствие. Добре. Сега пак ви казвам, ако има хора, за които да се помолим, директно да се молим и да излезат напред. След като свърши молитва, край.
Амин. И си занасаме благодата по къщи. Иначе тук почваме да се да бърбориме, да се препираме, да доказваме и се ограбваме. И си отиваме ограбени. А това е номер на дело. Не може в православната църква, след като хора каже амин, или много е лета и свърши богослужението, ние тогава да отидем и може ли да се помолите, може ли? Може, но не е редно. Господ си е отишъл и само ще се препираме. Добре, има ли такива, които да се молим за тях? Добре, кажи. На краката. Да. Има ли някой, за когото не трябва да се помолим? Така би се дал въпрос. Кои са тия, за които не трябва да се молим? Няма такива. Добре ли си? Няма такива. Имам едно автоимунно заболяване, което като някой се уморява много и ми пречи. Добре. Добре. Ела тук. Сега някой, който е изцерен или има някакъв проблем, също може да стане и да свидетелства. Какво става с тебе? Значи имам автоимунно заболяване, понякога като работя повече сега на работа, като съм изцерен. И на щитовидната жлеза имам много кисти. Просто не съм ходила да проверям. Евдокия беше. Да. Господи, това автоимунно заболяване. Това го знам от Светлана и от други случаи. Не знаем защо той атакува сестра Евдокия. Ако някога през живота си се е занимавал с окултизъм, аз вярвам, че тя се е изповядала по мирния договор. Но ако има наследствена обремененост и ако нейната майка или баба или баща или дядо са се занимавали с окултизъм, ние те молим всичко да я разрушиш и да покриеш със твоята кръв. Амин. Ако в нейния род има пролята невинна кръв, молим те Господи Исусе Христе, също тази невинна кръв да бъде покрита с твоята кръв и сестра Евдокия да бъде освободена от наследствено обременено. Нека твоята сила на изцеление мине от темето на главата й до пръстите на краката й и тя да бъде изцерена от твоя дявол, наречен автоимунно заболяване. Околтни душе, в името на Отца, Сина и Светия Дух ти заповядвам, напусти тялото на Евдокия. Вън от тялото й. Отивай там, където Бог ти е определил място и не се връщай. И не увреждай и друга душа. Не се докосвай до друга душа. Господи, изцери духа, душата и тялото й. Освободи духа от всяко демонично влияние. Освободи сърцето й. Освети сърцето. Моля те, Господи, дай увереност, че след като е дошла в подножието на кръста и сме се молили за прошка на греховете, ти си и простил всичките грехове, неправди и беззакония и тя има това право да се нарече Божие дете. Слава да бъде името ти. И да се противи на всяка проява на тази автоимунна атака. Дух на автоимунно заболяване в името на Исус, напусни духа, душата и тялото и напусни дома и иди там, където Бог те определил място. Не се връщай и не увреждай друга душа. Амин. Амин. Добре. Може да ги помазваш. Ти да ги помазваш. Автоимунното заболяване не е ли някаква бесовска опрези? Точно това се може. Да, да. Отклоним дух. Добре. Друг има ли някой за свидетел? Да прослави Бога. Благодаря Бога за изцелението от главата до краката ми. Слава на Бога. Панчо, ти искаш да си дадеш.
с няколко думи ще кажа. В четвъртък бях на гости на моите родители и си тръгвах. И долу на входа отварям вратата, едно огромно куче. И това куче започна зверски да лае и ми захапа тази ръка. Обаче аз лекичко се дръпнах и нямаше нищо. Оказа се, че това куче е болно, било болно от рак. И е оперирано преди няколко месеца и се страхува. И така разбрах, че трябва да се молим и за животинките, които отглеждаме и които виждаме по улиците изоставени, защото те са наши приятели. И аз благодаря на Бога за всичко това, което се случи, за да ме подсети, че трябва да се молим и за тези животни. Бог да ви благослови. И още нещо, загубих нещо, много скъпо. И брат Петър винаги е казвал, ако търсиш нещо, помоли се. Помолих се първия път, нищо, обикалям, гледам, няма. На една метростанция беше. Обаче се помолих втори път, пак пообиколих, бях сигурен, казвам, мисля, ще го намериш. И таман свършвам втората молитва и го настъпих. А беше много скъпо, благодаря на Бога. В петък ми беше така доста лошо, неприятно, гадене, повръщане, не мога да хода. И благодаря на Бога, че беше само за петъка. На другия ден вече бях напълно добре. Благодаря на Бога, че се смири от мене. Благодаря ви на вас, че се молите за мен. Амин. Господи, благодарим ти, вярваме на Твоите думи. Където двама и трима са събрани в Твоето име, ти си там. Ти си тук посред нас, Исусе, и те молиме да погледнеш милостиво към нас, да ни помилваш, да ни простиш, каквото сме съгрешили пред Бога и човеците, и да изпълзиш желанието на сърцата ни, братята и сестрите, за които се молиме с особено тежки нужди, да ги докоснеш, ако са тук посред нас, за силата си. И да ги изцелиш, ако са далече от нас, понеже твоята ръка не се е съкратила, и си Бог от близо и Бог от далече, там можеш да ги докоснеш и да ги изцелиш. И затова сега те молиме, Господи, прости ни каквото съгрешихме с думи, мисли и дела, откакто се помним до този момент. Амин. Очисти ни, избий ни и ни опази, Господи, да не тръгнем през широката врата към този свят и да загубиме небесното царство. Молиме те, Господи, имаме откровение за един брат от няколко сестри, че той се е заплел и предава своите брати и сестри. Ние те молим и този човек да го докоснеш, амин, да го избавиш, да го спасиш, докато има още време. Алилуя. Молиме те да помилва сестра Галабина от Стара Загора, да помилва Щенис 19 годишен, Цветан 14 годишен, Детелина 9 годишна. Молиме те за сестра Имела да я отвълниш от натрапчивите мисли и на трапчеви песни, да, за светски различни такива мелодии, които тя е слушала някога, когато не е вярвала. Молим ти за Богдан Вълков, неговия баща, желая той да се върне при него. Молим ти за брат Весо и баща му Илия и цари, простатата жлеза, и те молим, ако има други между нас, брати и сестри, с проблеми. На простатите жлези, Господи, ти си мощен и силен да разрешиш проблемите. Мило за сестра Кичкел Хаско, мило за Павел и Теодора, мило за Хилда, за брати Йосиф и цари ръката, крака и окото му. И цари майки Делма, мило за Русица, Йонка и Ангел, мило за сестра Юлия от Плевен, мило за сестра Берка, има високо кръвно налягане,
Но също така те молим и за нейната сестра по плът Цветанка. Подари покаяние и изцеление, Господ. Измини се за Цветанка и изцеление. Слава да бъде нивито ти. Милост за сестра Маргарита от Плевен, милост за Петка, дъщеря и внуците от Обрич, милост за сестра Здравка и цири и слуха и зрението и кръста, мили се на Тяна и Жорко семейството им. Да. Милост за Христина и Емилия, болни от шизофрения, милост за Теменюшка и Николай и техните родители, милост за Евгений, Павлина и Росен, за женитба, милост за Цецка, Васил, Антуанет, Иво, Светелина и дъщеря им. Господи, помилвай Димчо, благослови го и цели го и го дай съвършено здраве. Благослови страж Дергана, Ваня, Димитър, Красимир. Молиме те за брат Нидарин, който е между нас и целия му дом. Било за Новчето, за съвършено изцеление и нормализиране на желязо. Било за Георги, Теменушка, Петя, Русица, Павел и съпругата му. Амин. Било за брат Николай. Господи, благослови го с подходяща съпруга. Било за Мария, Зарко, Емилия, Радослав, за освобождение. Било за брат Панталей, Теменушка и Христо. Било за Пламен, Нема, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела, Християн, за изцеление. Милост за сестра Мария Тервел и Йорданка, милост за Йоанна и нейния син Кирил, пази ги и помагай. Милост за Ценка и мил за децата, внуците им. Милост за Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера. Милост за Светлин, дома, чадата и родителите. Милост за Бойка, дъщерите, детовите и внуците. Милост за брат Тодор и дъщеря му. Милост за Парижка от Видин. Милост за Мартин за защита от утвърждаване във вярата. Молим ти за Екатерина, за изцеление и женитба и за майки Диана, за изцеление, те са в Германия. Милост за Емилия, рак на червата и гениталите. Милост за Снежка, оперирана е, но кото всичко да бъде сполучливо. Милост за Димитър, Господи, оперирана е на дебелото черво, всичко да мине нормално. Милост за апрет от COVID в Германия. Смири се на сестра Розалия и дъщеря и Кристина, освободи дъщеря и Кристина от бесовете. Милост за Мартин и цари го, Господи и помилни. Милост за Кънчо, майка му и брат му. Милост за брат Кирил, Елена и Владимир и Кирил. Милост за Петя и цари Колон, Коляното и окото. Милост за Мариола, Димитър и Иван и децата и внуците. Милост за брат Наско, Деси и Михаил в Германия. Благодарим ви ти за откровението за Михаил, той го призна и повяза си това момче. Моля те съвършено да го развеш и да го освободиш. Милост за Иванка и Ради в Гърция, за братовчета им, за брат Монтанио, Господи и за всичките им роднини. Милост за Валерий, дом Валери, дом и чадата. Милост за Методи и дъщерите му Сар. Милост за Нина, Иван, Кирил, Харик и децата. Милост за свещеник Димитър, Станка и сина им Кирил, Васар. Милост за сестра Мария Штурм, децата и внуците им в Германия. Милост за брат Никола и сестра Русица, за синове и внуци. Милост за Хавина, баща и майко, баба и дядо. Милост за сестра ми Ана и цели крака и Господи. И цели крака и да избрави да може да самообслужва. Благослови внука и Тодор и съпругата му Кери. Моля те за сестра Бойка, моля те за сестра Веска и сродници, моля те за Петя, за щитовидна слеза, моля те за Роси Ганева, Емилия, Елия, щитовидни шлези, молиме ти и цари, ставите костите и гръбнака на Елия, краката и има болки в краката. Милост за сестра Динка и Димитър и цари и Божита и
целия им дом. Моля те за Павел от Ямбол, молим те за Петър, Милен и Ростислав. Благодаря ти, че ги цели за една нощ от COVID. Молим те за брат Мирослав, укрепи здравето му. Молим те за Боряна и Марак и за Ирена, също е болно от рак. Молим те за брат Венцислав сега от Лондон. Господи, ако е волята ти, дай му лично на него откровение, в какво да инвестира тия суми и пари. Той счита, нали, че ще раздаде на сиромаси, на църкви, на бедни, за мирни договори, за дивни, но явно има по-голяма сума. И иска да му дадеш директно и ясно откровение, ако е волята ти, или чрез някои от братите и сестрите, в какво да инвестират тия суми, за да има съкровище на небесата. Молим ти за брат Илия Миланов за съвършено освобождение и царение. Господи, сега те молиме, дойди души святи и до това събрание. Допусни ни с твоята невидима сила от Тебето на главите ни, до петите ни. И изцелявай, моля ти, премахвай всяка болка и страдание. Амин. Премахвай главоболия. Алелуя. Изцелявай очи. Слава Тебе. Изцелявай уши. Слава Тебе. Изцелявай гърла. Благодарим Ти. Изцелявай носоглътки. Да, Господи. Изцелявай трахеи. Амин. Изцелявай бели трубове. Амин. Изцелявай жлъчки. Амин. Изцелявай черни трубове. Амин. Изцелявай стомаси и черва. Амин. И храносмилателна система. Амин. Изцелявай отделителна система. Амин. Изцелявай бъбреци. Амин. Изцелявай простати жлези. Алилуя! Изцелявай кости, стави, сухожилия, мускули, кожи. Изцелявай, Господи, всяка болест и всяка немощ. Изцелявай от диабет, изцелявай от други заболявания. Молим те, Господи, изцелявай душите ни, изцелявай духовете ни. Изцелявай телата ни, изцелявай сърцата ни, слава да бъде ни, алилуя, слава да бъде ни, името ти, изцелявай ни, Господи, на силите, лекарю над лекарите, изцелявай всяка болест и всяка немощ. Моля те, освети тази дреха, която бъде облечена от Владимир. Да се разпръснат всички болестни, злини, нечисти духове и изчезнат като дим. Амин. И брат Владимир да бъде свободен. Амин. В храните на Исус. Амин. Молим ти за малката бойка, и цари гениталите, и цари костите, и цари краката, и цари от всяка болест и от всяка немощ. Господи, помилвай младежите на България. Амин. Благослови децата на България. Амин. Господи, ето ще започнат агитации и лъжи и българският народ ще бъде подложен на различни съвладни изкушения. Молим те, дай мъдрост на този народ. Да гласува и да избере благословени от Тебе човеци. Да не се подвежда под лъжливи обещания. Опази България, Господи, обсуши от наводнения, от бури, от градушки, от катастрофални земетърси. Алилуя! И опази България от война. Молим те, Господи, смири се над този народ. Ти знаеш колко мъченици и колко кръв е пролята тук на тази земя. А сега те молим и за мир в Украина и Русия. Амин. Тия братски народи, дявола ги е скарал и се бият, като Каин и Авел, Господи, да не бъде
Можете ли сила ти да прекратиш тая война и да ги помириш? Амин. Нека бъде Твоята воля. Амин. Господи, благослови домовете ни. Амин. Благослови църквите ни. Амин. Благослови пастирите, проведниците, свещениците, митрополити, епископи, монаси, монахини. Патриарха на България и цели крака му, Господи, за възседно здраве вода и пелия мудро пицари. Също те молим и за папа Франциск и цели краката му. Помилвай го, ето той има намерение да замине до Северна Корея. Господи, отвори път там в Северна Корея, това гнездо на антихристи и атеисти. Словото Божие да бъде посвято. Слава да бъде името ти, алилуя! Алилуя! Слава тебе, Господи! Благослови това място! Благослови свещениците, които се събират на това място, в този клуб на свещеници! Благослови домовете! Моля те, Господи, бъди с нас! Като излезнем от тук, Твоя дух да ни води, да ни пази, да ни помага. Амин. Нашите брати и сестри по пътищата, които пътуват да се приберат живи и здрави. Пази ни от пътно-транспортни происшествия, аварии и катастрофи. Пази ни от настинки заболявания, от вирусни заразявания. Алилуя! Слава да бъде името ти! Мамри го този демон на коронавируса, да се махне от територията на България. Помилвай ни и благослови ни, Господи. Слава да бъде нивито си. Благодарим и ти, славим и ти, те величаваме Свята Троице. И сега желаем да ти се помолиме, Отче Святи и Праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни уча да се молим и като се молим и да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, Единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и прерасна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание. И се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Светаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на радост от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците пред нас свята, вселенска и апостолска църква и споведено прощение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може. Така, да...
първата молитва се молихме за Мирослав и виждам един мъж в бяла престилка и с бяла шапка на главата. Или е санитар, или е лекар. По-вероятно е да е лекар. За тази жена, майката на този млад човек, който иска да инвестира, тя, която вяра в Ванга, виждам Скорпион. Това е за майка, му, вярва в Ванга. Скорпион е ясна картина. Да, така, за Наделин. Виждам го да гребе с гребло, като стои в кану, лодка кану. И после като гонихме духовете, покрай главата му минаха множество дронове. Изцеление на различни болести. Значи един мъж е взел плуг и разорава земя. За дрехата, която се молихме, виждам брат Петър да държи бял гълъб в дясната си ръка. Вярвай, Владо, че Господ те изцелява. Друг, има ли някой откровение или да свидетелства или да благодари на Бога? Ако няма, да завърши. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, за всички нас. Амин. Амин. С домовете ви. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ви. Амин. В църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до